Здравейте, уважаеми сънародници! Днес продължава похода на групата българи, обединени около величие към Брюксел. Пътем те обикалят всички парламенти. Колите им са с снимките на двете персони, двамата мафиота, които в момента разграбват, разпродават и унищожават България на парчета. Браво за това, че те и една организация, неправителствена организация, Родолюбци, също спонсорирана от Величие, в момента организираха този поход към Брюксел, докато партии, които имат присъствие в Брюксел с евродепутати, не правят нищо. Нищо. Те до сега трябваше да са раздали на всеки един евродепутат там, че доклада, който изпратиха тая банда престъпници, е фалшив, че инфлацията е съвършено различна. Всички ви виждате ежедневно, като пазарувате по магазините. Статистиката, това не е статистика, това е статистика, отново твърди, че България има нулева инфлация, което е абсолютно лъжа. Цените скачат ужасящо ежедневно, а те твърдят, че има нулева инфлация. Разбирате ли за какво става въпрос? Това не е държава, това са една банда престъпници, които са обърнали държавата на частна фирма. Тя, между прочим, е регистрирана като корпорация. По времето още на Симеон Борисов Сакско-Бурготски Елко Хари, наследник на стара ционистко-казара юдейска фамилия, България е регистрирана като корпорация на територията на Съединените американски щати, а не като държава. Поради което и всички данъчни агенции, МВР, Министерство на отбраната, съдилища, прокуратури, кметствата, всичко е регистрирано като частни компании. Ние хиляди пъти сме пускали един номератор на същите дъщерни компании на корпорацията, каквато е регистрирана в България. Тази банда тук граби, разграбва в Австрия 3 милиона струва 1 километър супер път, в България 72 милиона. 20 за Бог тъпото, 20 за другото гротящо и по цял гърнак, включащо в парламента и по всички медии прасе Делян Пеевски, и естествено и фирмите, които са назначили, те не са ги избрали на случайен път, те са ги назначили и те да откраднат нищо и накрая нищо. Това е истината. И добре, че тия свестни хора са там 10 човека от Величие подеха идеята да отидат не само в Брюксел, в Европарламента, за да разкажат истината и да покажат, че България се управлява от мафия, включително по пътя да минат край всички парламенти на държавите, през които минават, за да запознаете тях, че България се управлява от мафия, от две гротящи, нагли, кричащи по цял ден парламента и крадящи непрекъснато прасета, които унищожават България и се опитват да измамят мента и ЕС. Естествено, с благословията на самия ЕС и на престъпничката Урсула фон дер Лайен. Тази стара, вонеща на кисело бабичка, като министър на отбраната на Германия злоупотреби стотици милиони евро на немските данъкоплатци, като ги раздаваше без обществени поръчки, търгове и конкурси на фирми на свои приятели и на фирми, които работят децата и за да им плащат милиони заплати. След което разкрито от Сметната палата на Германия, разобличена, те предлагат тя да бъде изслушана в Бундестага и предоставена на правоохранителните органи, за да изпратят затвора. Тя изтрива преписките си с тия компании, след което не се появява в деня, в който трябва да се появи в Бундестага. Тя, вместо да се появи там, отива на среща на Билдербергите в Швейцария, това тайно сатанинско общество, съставено от илюминати, травестити и педофили, и автоматично се връща на назначен шеф на ЕС. Разбирате ли, неизбирана от никого, долнопробна престъпничка, чието престъпления са доказани в Сметната палата на Германия, се връща назначена, неизбирана от нито един европейски граждан, нито от една държава за шеф на ЕС. След което извършва следващите още по-ужасяващи престъпления, като води тайни преговори с Алфред Брюла, шефа на Pfizer,
да закупи 10 по 10 лъжа вакцини на всеки един европейски гражданин, за да може да изстрелят европейското население и второ тя да получи милиони комисионни по тайните си банкови сметки. Разкрита отново изтрива преписката с него и независимо, че в момента Европейската прокуратура разследва и съдът взе решение тя да преостави преписката си. Тя твърди, че е унищожена, изтрила е без да иска и отново беше назначена за шеф на ЕС, поради което прокуратурата европейската спря временно разследването срещу нея. Тя се оговаря още по времето на ППДБ, другите продажни боклуци, които резидента Радев докара в България, извършиха страшни измами с паспортите си, с местожителството. Се оказа, че те са жители на друга държава, единия на Канада, другия на Англия. Извършиха фалшификация на документите си и незаконно създадоха партия, включително Радев ги назначи за министър. В последствие, след като им направи партията, същите бяха и във властта, тогава те, освен пачките евра, купищата евро там подела, спомните си, техните страшни кражби и контрабанда на цигари и прочее, тези буклуци водили преговори с Урсула фон дер Лайен да фалшифицират отчетите на България, за да може да бъде натъпкан българския народ в еврозоната, след което ще следва следващо, т.е. прибиране на всички пари, на всяка стотинка, която е спестена от българските граждани, замяната им с евро, след което алгоритъма, който са разработили, премахва огромната част от парите и оставя само тези, които наистина напълно законно с плащане на всички данъци, с преспадане на всички разходи, сте успели законно да притежавате. Тоест, моят внесете милиони, а се окаже, че имате 12 000 евро. Тоест, парите на България завинаги, тия милиарди, които притежават на населението, те са над 84 милиарда, ще заминат и ще изчезнат. След което следва замяната на еврото в брой, премахване на парите в брой и замяната му с дигиталното евро. Тоест, вие вече нямате паричен брой. Не може никъде да пазарувате нищо. Вие ползвате само дигиталното евро, което е в областите компютър и изкуствения интелект. Тоест, нямате достъп до него, нямате нищо в ръцете си. И когато ви изтрият от системата с новото натискане на копчето, или ви премахнат, или ви блокират партидата, вие няма на кого да се жалвате, защото вече няма банки, няма живи служители, няма никой. Всичко това се ръководи от Европейската централна банка, която не е нито европейска, нито централна. Тя не е съюз на националните банки на държавите. Ние вече нямаме и такава. Те продадаха БНБ, която не е нито българска, нито народна. Тя вече е собственост на ЕЦБ. Европейската централна банка е собственост на 136 частни фирми и банки. Тоест, тя не е съюз на националните банки. Поради което и няма как да им се жалвате. Моя пишете хиляди писма, няма кой да ви отговори или ще ви отговори изкуствен интелект, но ако се ви изтреби от системата, няма да получите нищо. Край на вашите пенсии, заплати, на всичко. Тоест, цел първа, прибиране на всички пари, спестяванията на милиони български граждани за стотици години, след което замяната им с евро, след което алгоритъма премахва огромната част от паричките, които сте внесли, защото според тях са незаконно придобити. След което следва дигиталното евро, натискане на копчето и изтриват от системата. След което какво следва? Съответната киберпандемия, което означава, че няма електричество, няма комуникации и вие започвате да се самоизбивате поради простата причина, че няма да има вода, тъй като помпите не работят, няма кой да ви я докара вкъщи, няма да има гориво, бензостанциите не работят, няма банки и банкомати не работят, няма електричество, няма интернет, няма магазини, защото няма електричество, няма интернет, няма компютър, няма касови апарати. Болниците, апаратурата, изкуствено сърце, балтро, бъбреци или апаратурата за хемодиализа и прочее, няма как да работи, защото няма електричество. Тоест, те ви обръчат на смърт и ще ви подтикнат
по-силните, по-наглите, по-бруталните, да избиват всички останали, за да им отнемат ресурсите и да оцеляват те. Но тъй като огромната част от населението беше измъкнато от селата и натъпкано в тия бетонни кутийки в кооперациите, които нямат дори комини, и се отоплявате или охлаждате с климатици, вече няма да има такива. Поради което няма да има печки, няма да има на какво да се готвите. Ако ви не сте някъде в селце, където да може да излезете на двора, да запалите огън или печката вкъщи, с дървца, палите, готвите, ви в тези бетонни кутийки сте обречени. Още повече сега някои от вас са купнали да купуват имоти, с цел да си спасят паричките. Имайте предвид, че алгоритъма, който разработила Централна Европейската банка, показва, че тези имоти, които купувате, първото са част от тях с незаконни пари, поради което ще ви го отнемат. Второто, което е, когато започне срива, вие няма да може да си плащате кредит. Паричките, които имате в банката, дори ако имате 200 хиляди, може да го проверите, съветвам ви да го проверите на всяка цена. Първо, парите, които имате в банката, не са ваши. Не са ваши. Те целят сега да ви накарат, уж банките, ако ги внесете, ще да ви го обменят без да има такса, но той не трябва да има такса, тъй като ви сами не искате да ви ги обменят за евро. Така, паричките, които сте внесли в банката, вече не са ваши собственост. Независимо, че са по ваши сметки, те се считат за собственост на банките и съгласно закона Дод Франк, който е ратифициран още 2014 година от ЕС, всички пари в банката се считат за нейна собственост, а вие се считате и приемате за неправоупълномощени инвеститори. Тоест инвестирали сте без да имате каквито и да е било права. Това означава, че банките прекъсват, имат правото да отнемат всички парички, да ги използват за собствените си интереси, без да ви дадат отчет дали някога с 100 или 200 години някой от вашите наследници ще ги получи. Когато ви притиснат, започне кризата и ви притиснат, може да имате 200 хиляди в банката, да дължите 57 хиляди. Примерно казвам. Това означава, че вашите 200 хиляди остават за банката, но вие сте длъжни да продължите да плащате ипотеката. Така че ще ви поискат още обезпечение и още пари за да плащате ипотеката. Ако нямате, те ще ви оценят имущество, техни оценители на една, не повече от 1/5 от стойността, максимално 1/10, казах жилище, примерно, за 500 хиляди, ще бъде оценено на 50 хиляди. Вие вече сте внесли, примерно, 160 хиляди, няма значение, оценят на 50 хиляди, останалите пари ги дължите, банката го прибира, тъй като жилищата, които сте закупили с ипотека, те не са ваши. И колите, които сте закупили на лизинг, те не са ваши. Те са на банката. Докато не ги изплатите до край лихвите през главницата, те са собственост на банка. И ви ги отнемат, няма да погасят за сметка на 200 хиляди, които вие имате в банка. Не, те остават за банката, а вие сте длъжни да продължите да си плащате ипотечния заем. Така че са планирали да ви отнемат, а след това Клаус Шваб ви каза, кой ви чака? Киберпандемия, започвате да самоизбивате, няма ток, няма вода, няма гориво, няма комуникации, което означава, че всички ви рухвате и всичко остава за тях. Те са планирали да унищожат човешката раса, за да може всички активи на Земята, всички ресурси да останат само за тази сган там 50-60 милиона бутулци, които максимално да оставят още 100 милиона по целия свят, максимално казах, които да бъдат техни слуги, да им работят, да им добиват ресурси, да се грижат за тях. И това е истината, която са ни подготвили. По тая причина, заедно с хората от Величие, пътуват и много от хората и членовете и симпатизантите на Воинския съюз, които отиват да протестират, естествено без униформи и без знамена, само българските национални знамена. Ето това Величие наистина му показва, няма никакви партийни знамена. Няма знамена и на Воинския съюз.
Защото това е протест общонационален. Този протест не е като всеки един протест, който някой организира в България. Онова нищожество, измамника и фараона Коста Копейкин, който престъпно с измама е присвоил личните данни на 550 български граждани, след което е фалшифицирал техните подписи. И без да прави истинско учително събрание, отива, измамва съда и регистрира политическа партия. Той винаги изпраща, може би да организирате протест, той праща неговите хора там да веят знамена, за да се прави пиар. Това е най-долнопробното, алчно, дебилно и егоистично нищожество, което съществува в страната. Няма друг, който да е извършил такова ужасяващо престъпление, като тази измама в съвременната политическа история в България, който е регистрирал личния си бизнес проект и пирамида като политическа партия. Та за разлика от него, където вечно ги кара да ходят да веят знамена, уж той организира всичко, Величие не допуснаха такава грешка. Честно, почтено хората тръгнаха, за да отидат в Брюксел, заедно с съпровождане от хиляди българи, които са изключително почтени и стойностни. Изключително почтени и стойностни. Хора от различни партии или безпартийни, не гласуващи за никого, заедно в момента пътуват за Брюксел, поради което всички българи по пътя сте длъжни да ги подкрепите, да им помагате, да ги приютявате, да дремнат във вас, тъй като има няколко спирки, и на обратния път помагайте им да ремонтирате колите, ако някой от тях се развали по пътя, тъй като и нашите жени пътуват с коли, които не са супер луксозни, нито изключително много. Така че всичко е наред, нещата продължават. За съжаление обаче, трябва да признаем, че няма как по пътя на политически партии да променим нещата в страната. Няма как. За съжаление няма как. С 10-11 депутата, беше 11, били 6-10, на тях им откраднаха. Те имаха повече депутати от БСП. Но умишлено ги сръгнаха, бъгаха, държаха ги извън парламента. Ако наистина Конституционният съд беше възложил да се проведат всички секции в страната, всички, трябваше да разберете, че нито ГЕРБ, нито ППДБ, нито Осман Ходжа, т.е. горктящото прасе Пеевски, има толкова депутати. Величие, казах, според оценката на хората, които са били в избирателната секция и те, които извършваха анализа, Величие има повече депутати от БСП. И ако онова нищожество Марков не беше изиграл Корненската ролята да направи всичко, за да разпадне групата, те ще да имат представители от всички избирателни секции, истината да излезе наяве. За съжаление обаче казах, примерно ще да има 30 или 40 депутати. Това не помага за нищо. Защо? Защото няма как с 10, 11, 20, 30 или 40 депутати. Няма как да преодолееш вето на останалите 200, 210, 20 и 30. Престъпни, олигархично, партийно-олигархично обвързан маршал парламент. Поради което, за да може рано или късно да успеят да имат повече, много повече депутати да формират самостоятелно правителство, ще мине 100 години. Защо? Защото другата клика на бандата от криминални престъпници, политически и проститутки, които са узурпирали с измами, лъжи и фалшификации властта в България, управлява вече 35 години. 35 години краде милиарди. 35 години получава като субсидии и е получила милиарди. Притежава цялата власт. Навсякъде са назначили хора от своята партия. И пък отдолу са назначили своите роднини. Навсякъде те са отчаяни, нагли, брутални, доказали си с делата си криминални престъпници. Всички те кметове, прочее, виждате какво представляват. Ето, от своя страна, като приемем това, че са откраднали милиарди,
от обществени поръчки и всякакви други, и корупция, и пране на пари, получили са милиарди като субсидии, притежават цялата власт, притежават пълен тотален контрол на всички средства за масова дезинформация. Те организират, провеждат и те определят кой е спечелил избор. Не ви, те. Няма как по този път, по този начин да освободим България и да я възродим. Истината обаче е, че България може да бъде велика, истински суверенна, неделима, могъща и високотехнологична. За целта е нужно едно единствено нещо. Народа да си върне цялата власт, да поеме управлението на страната, като преходно национално правителство, обединяващо българския народ, без каквито и да е било политически партии. Схемата сме ви обяснили хиляди пъти. 100 човека в 20 къщи на улицата или в 5 входа на блока, които имат право на глас, да гласуват. И се познават лично. Знаят всяка една тайна за себе си. Знаете, всяко едно село се знае всичко за всичко, също и в блока, кой се хвърля буклука през тераста, кой паркира на местото на инвалид, кой ходи се закача на чуждите електромери, кой не се плаща дата. Всичко е ясно, кой паразитира на гърба на другите и обратно, кой наистина мете нощем входовете, ми стълбищата, извършва нуждите на всички ремонти, включително организира и прочистване около блока в събота и неделя. Поради което тези 100 познаващи се помежду си човека в села и градове на България, които са най-близко до себе си и се познават и издигат най-достойния сред достойните сред всички тях. Най-достойният, най-известният човек сред всички тях. След което какво следва? Те издигат примерно 60 000 човека, ако имам 6 000, имаш правото да гласуват, те са по-малко. На следващия етап те само издигат, те не избират. Издигат най-известните и достойните. Ясно ви е, че в гетата бароните ще натиснат местните роми да издигнат тях. Но на следващия, втория етап, какво следва? Компютъра на случайен принцип разбърква всички тия хора и формира следваща група от 100 човека, в които бароните са малцинство, поради което няма как да бъдат избрани. Следващата група от 100 човека предоставяме концертни зали, кина, театри, училищни салони и прочее и тръгне. Те вече трябва да изберат, не да издигнат, а да изберат един от най-достойните сред достойните сред тях самите. Сред тези 100 случайно избрани човек. Тоест имате тръгне да разкажете кой сте, що си, какво правите, какви са ваши намерения, как бихте могли да помогнете на страната, да ви слушат всички те също. Накрая да видите кой от вас е най-организиран, най-интелигентен, най-свестен, има най-голям житейски опит. Няма значение образованието, няма значение дали сте богат или беден, няма значение дали имате 10 купени дипломи или 4-ти клас, няма значение от това и дали притежавате милиони или сте безработни в момента. Важното е наистина да сте стойностни, да имате опит. Което означава, че по този начин избирате 600 човека за Велико народно събрание без каквито и да е било партии. Какво означава това от своя страна? Първо, няма банкети, няма молбети, няма билбордове, няма певачки, няма танцовачки, няма чалка. Няма бири и кебабчета. Няма 50 лева. Тоест никакви разходи. Никакви разходи. Второ, никакви партии. И имате пълен разрез представители на всички слоеве на обществото. Пенсионери, студенти, учащи се, току-що завършили училище, военни,
полицаи, съдии, прокурори, инженери, ватмани, шофьори, маникюристки, продавачки, лекари, медицински сестри, изобретатели, иноватори, пенсионери, агрономи, ветеринарни доктори. Пълен разрез и представителство на всички социални слоеве в България. Мюсюлмани, християни, евангелисти, адвентисти, атеисти, будисти, всички религии. Тоест, наистина хора от народа, които да работят за народа. Които до сега не са били в нито една от тези сатанински структури, услуги и агенти на чуждите спецслужби и чужди държави, които нямат нищо общо с тях и наистина искат целият народ да живее прекрасно. Поемате властта, създаваме една истинска нова конституция, тази, която се съществува в момента е незаконна в интерес на истината, поради проста причина, че старата не е премахната по определение от конституцията начин, чрез сънародно опитване, е решено това да бъде направено на една кръгла маса. Второ, в тази, която кръглата маса, тя не е приета по начинът, който е описан в Конституцията. Помните всички. Първо, БСП твърди, че са наследник на БКП, а се оказа, че БКП не е регистриран. ДПС, които съществуват в парламент тогава, всъщност са НПО. Те не са политическа партия, тя ги вкарва сатаната, украинския, юдейски, казарски юдей, Андрей Луканов, който е агент на Мосад и на английските служби едно време. Другите, които са уж демократи, 10 партийки, те пък не влизат в парламента и не се подписват под Конституцията, не одобряват, тъй като правят уж главна стачка отвънка в палатките, американското посолство, им носят денем и нощем, стекове, бутилки с виски и си гледат живот. Поради което тя дори не е приета по начин, който трябва да бъде приета. Освен това, в нея е извършена една тотална злоупотреба от бандата национални престъпници и агенти на чужди държави и служби. Те в нея, без референдум, се опитват да отменят едно неотменимо право на българския народ. Съгласно което властта проистича от народа и принадлежи на народа. Не на политически партии. На нито една политическа партия. Те го променят, че властта проистича от народа, ама са представлявала от някакви представителни органи, т.е. партийки и боклуци, които са решили да ограбят България. Кой всъщност свърши цялата тая работа? Родните политически мърши, които бяха на върха, които си бяха продали душите на Запада като търговски представители, дипломати и прочие боклуци, които искаха да съсипят строя, който съществуваше, защото и не им даде шанс да откраднат, да притежават всичко, само единствено за себе си и техните деца и отрочета. Те всъщност решиха да сменят строя, защото, знаете, бай Тодор пращаше генерали от Държавна сигурност в затвора за злоупотреби. Кмета на София в затвора за злоупотреби. Александров, личният съветник на Людмила Живкова, затвора за злоупотреби. Разбирате ли? Той пращаше тези на върха в затвора за каквито и да е било злоупотреби, а тия боклучета не искаха да ги пращат там, а искаха да откраднат всичко, което е общонародно, да живеят само единствено те и да властеят на гърба на народа. Поради което те участваха в тая държавна измяна, организираха преврата, сваляне на първия си партиен държавен ръководител и разграбването на цялата държава. Помните добре, че сатаната Луканов раздаде милиарди от държавната хазна и Българска народна банка в куфарчета на своите отрочета, които бяха се съгласили да бъдат агенти на чужди държави. Не държавна сигурност. Андрей Луканов, сатаната, украинския юдеен евреин Луканов, агент на Мосад на английските служби, разграби и раздаде куфарчета с пари на банди от престъпници.
за да разграбят страната, само че да се отчитат на върхушката, която стоеше зад гърба им, се правеше на Нило Керма, Нило Мирс. Поради тая причина е време да върнем цялата власт на народа, за да можем да стартираме светкавично още сега. Ако това не го направим бързо, след 3-4 месеца България е загубена. Още повече, че поредният престъпник, незаконен, това е човека забъркан в Костинско-Бродската афера, когато ГЕРБ подпечатаха стотици хиляди бюлетини нелегално, за да фалшифицират изборите. Това е днешният премиер. Това е незаконен премиер и правителство, избрани и назначени от незаконен парламент. Създаден с фалшификации, измами, подкупи, корупция, включително купуване на гласове и тотални измами. Той е подписал сега на среща на НАТО, че 5% от нашия бюджет, брутния вътрешен продукт на страната, ще заминава за да купуваме оръжие и да предоставим парите на Европейския съюз да не купува оръжие. Вие разбирате ли за какво става въпрос? Разбирате ли какво означава 5% от бюджета, от брутния вътрешен продукт на страната? Това означава няма пенсии, няма заплати за полицаи и за военни, няма нищо. България трябва да тегли милиарди отново, няма кой да ги връща. По тази причина съветвам всички военни и полицаи, уважаеми приятели и колеги. Първо, единствено и само суверена, т.е. народа, е единственият пряк, легитимен и върховен разпоредител с властта, ресурсите и съдбините на България. Второ, единствено живущите само и единствено в България. Не в чужбина, където те там плащат данъци и хранят чужди правителства. Не, само живущите в България. И не само живущите в България, а само живущите в България, работещите и плащащите данъци в България. Не хилядите, които лежат и крадат по цяло. Само те са тези, които плащат вашите пенсии и заплати. Без тях, без нас, няма нито пенсии, нито заплати, ще робите по кофите за буклук. Няма пенсии, няма заплати. Карването на България в еврозоната е смъртоносно. От тук нататък ние не можем да строим нито високотехнологични фабрики за заводи, нито свръхекологична производство организиране, нито ускорена високотехнологична индустриализация на страна. Всичко приключва. Страната потъва, икономиката е разрушена, финансовата система е под чужд контрол и всичко приключва. България се срива и бива захвърлена на бронищна история. И за вас, военни и полицаи, няма нито пенсии, нито заплати. И за всички държавни служители няма кой повече да плащат данъци. Вие знаете, че вие не плащате данъци, плащаме ги ние, които работим тук в България, живеем тук и плащаме данъци. Българите, живеещи в чужбина, нямат нищо общо с вас. Те не плащат данъци тук. Ма били пращали пари на роднините си. Да, бе, пращате пари на роднините си, но вие не плащате данъци в България. Поради което, всъщност, българите в чужбина по никакъв начин не плащат пенсиите и заплати. Те не участват в бюджета, защото от данъците се формира бюджет. Техните пари в чужбина. А това ще правите на родните си живеят добре, да бе, само че вие пращате на тях, а не на държава. Вие плащате данъци и труда ви всичко отива в полза на държавите, в които живеете в момента и работите. Не казвам, че сте търди, но истината, икономическата логика и истина е такава. Кой където живее по света, там плаща данъци. Тъй като над 3 милиона българи живеят в чужбина, плащат данъци в всички тези европейски, западноевропейски държави, за да хранят мигрантите там. Да може да ви настаняват свръхлуксозни хотели с по 20 деца, да се шегате 5-6 женички, да бият, да изнасилват, да правят каквото си искат.
Вие издържате тях. Вие работещите там българи издържате тях. И местните олигарси и престъпни управници, които всъщност унищожават собствените си народи, като вкарат там мигранти, за да ги съсипят. Тази причина единствено работещите, живущите, работещите и плащащите данъци в България. Не казвам всички живущи тук. Тъй като тук също има всички, може би 1 милион, които не работят, крадат ток, крадат води и ги плащат работещите, със сметките за ток пише и други разходи. Това са другите разходи на тези, които не плащат. Нито ток, нито вода. Това е истина. Плащаме ги ние. Ние плащаме от нашите данъци, пърка в бюджета, оттам плащам данъци на всички държавни служители, на полицаи и на военни. Аз след като завърших военното училище и отивах, бях разпределен в армията, аз съм се плащал данъци, както и всички офицери тогава, и всички служители на МВР. Плащахме се данъци. Сега няма. Сега ги плащам ние. Защо не ги плащат всички държавни служители? За да може да гласуват за тия партии. Военни и полицаи да им пазят чубаните крадливи корпоратизации. Така че ако наистина искате да превърнем България в райска градина, и то само за няколко месеца. Тук не говоря за години. Тук не обещаваме велико светло бъдеще. Не. Само за няколко месеца ще изкореним тотална корупция. Програмите не са подготвени още от 2010 година. Ще унищожим организираната етническата престъпност. Ще върнем обратно под контрола на народа всички стратегически отрасли, всички, и ще прекратим всяка концесия. Няма нужда да си купуваме обратно заводите и енергодружествата и прочее, което тая престъпна сгана разпродава. Те са разпродадени незаконно вследствие на престъпен сговор между продавачи, т.е. поредните незаконни корумпирани власти и купувачи. Срещу парички, които са им пратили по техните тайни банкови сметки в чужбина. Поради което те трябва да се върнат обратно на народа и ще ги върнем обратно. Без каквото и да е било партия. Няма нужда от партия. Второ, не само, че ще ги върнем обратно, а ще осъдим тези, които са ги продали и тези, които са ги купили по този престъпен начин с корупция, по закона РИКО, съществува Съединените американски щати, за организираната престъпност и рекет корупция. Разбирате? По закона РИКО ще ги пратим за това. Ще решим проблема с демографската криза. Намерили сме решение, организирали сме го и готово. След 3-4 месеца в България няма да има никаква корупция. Никой няма да смее да ви поиска 2 стотинки. За да свърши работа, която му е задължение като държавен служител. Никой няма да посмее да ви иска 1 стотинка. Няма да има престъпност. Полицията наистина ще работи да разкрие всички престъпности. Наистина. Няма какво да пази шибаните задници, на каквото и да е било правителство. Те трябва да работят, да защитават и да пазят народа. Това е тяхната задача. Службите за сигурност, никакво събиране на компромати и прочие политически борби и поръчкане и слугенаж на грохтящи и кричащи пески. Вие трябва да гарантирате националната сигурност и да унищожавате и неутрализирате всяка една опасност за българската държава, когато тя се намира още на хиляди километри от тук. Тоест, вие трябва да имате агентурна мрежа, училища по целия свят, анализатори и групи, които са готови да действат, за да отидат да неутрализират всяка заплаха срещу всеки един граждан на България, където и да се намира по целия свят. Армията ще я превърнем за няколко месеца високо технологична и истински народна така, за да може да се защитим териториалната цялост, правата и свободата и суверенитет на българския народ и държава,
от всяка враждебна агресия. Казах, от всяка враждебна агресия. Тоест, ние трябва да имаме силни, истински военно-въздушни сили, също сили за безпилотни войски. Едните контролират високата част на небето, другите ниската част. По този начин да имаме добре ешелонирана отбрана на небето. Разбирате ли? Да имаме изключително бързо и мълниеносно противовъздушна отбрана, за да можем да унищожаваме авиацията на врага, да може нашите военно-въздушни сили да унищожават командните центрове, центровете за управление на какъвто и да е било враг, включително неговото висше политическо и военно ръководство. Това е нещо, което видяхте, примерно Израел с Иран като воюваха. Ние трябва да разполагаме с възможности да разрушим системата за управление на противника, на неговата държава, икономиката и войската. Да можем наистина да произвеждаме оръжия и боеприпаси, които са ни нужни, за да можем и средства, с които да ги доставяме, т.е. да ударяме по противника. Да разполагаме с артилерия и ракетни установки, за да може наистина, включително дронове, които да могат да унищожат дроновете на противника и да осигурят безопасността на нашата армия. Да направим така, че войските на противника да останат без храна, вода и гориво, без командване, като унищожим нанесем удар по тяхните тила, унищожим тяхното ръководство. Знаем точно какво трябва да се направи. Разбирате ли, какво трябва да се направи? Включително, не само знаем, от месеци вече сме договорили осигуряването на такъв вид авиация, която да ни даде възможност, нека тия самолети, които тия боклуци поръчаха, изпреварващо да унищожим военно-въздушни сили на противника, тиловете му, комуникациите му, научно-изследователските му центрове, военно-промишления комплекс, предприятията, флота в пристанищата, висшето държавно военно-политическо ръководство на съответната държава. Включително сме провели преговори и с други компании, които произвеждат тежки безпилотни, ударни безпилотни системи, като всяка една от тях пренася със себе си не само ракети, с които унищожава корабите и тила на противника, включително неговите авианосни групировки, а по 800 дрона, които са изкуствен интелект, които познават техниката на противника и още в първите часове на неговата агресия ще унищожат всичките му средства за радиолокационните му станции, системите му за радио и електронна борба, танковете му, бойните му машини, всичко. 800 дрона, които притежават в себе си изкуствен интелект и фотографии на цялата техника на противника, включително ракетните му комплекси, пускови установки, всичко абсолютно. Излитат, разпределят си целите и ги унищожават. Това означава, че в полосата на настъпление на евентуалния противник, при 10 такива тежки безпилотници, ние можем едновременно с един удар първо да изстрелят. Те носят по 12 ракети, това са 120 ракети, с които унищожават специализираната и изключително скъпа техника на противника. Отделно това са 8000 дрона. Противника няма как в полосата за настъпление да се съоточи 8000 танка и бойни машини.
Тези дронове ще унищожат хеликоптерите на неговите летища и самолетите на противник. Ще унищожат противовъздушната му отбрана и ще отворят небето, за да влезат нашите самолети и да довършат всичко. Всичко е подготвено и обмислено. Включително в момента работим по осигуряването на система за изкуствен интелект, която да позволи едновременно да управляваме абсолютно всичко. Роботизация, включително самопроизвеждащи се робозаводи, изкуствен интелект, квантови компютър. Помислено е абсолютно за всичко. Включително в момента група специалисти по света, на които ние плащаме в момента от джоба си, ни разработват система на базата на блокчейн технология, която даде възможност за тотално ликвидиране на каквато и да е било корупция, при каквото и да е било гласуване. И изкуствен интелект за управление на държавата. Нямаме проблем да възстановим под контрол на държавата финансовата система. Провели сме преговори с две компании, които са в състояние светкавично, след като народа се върне властта, да пристигнат и да почнат да монтират своите централи за производство на електричество от енергията, която е в земята. Всяка една от тия централи е в състояние да захранва всяка една област на България. Всяка една област. Включително, ако трябва отделни, за големите градове. Това означава, че дори света да рухне, киберпандемия, няма ток, няма нищо, нас това не ни интересува. Ние ще оцелим през всяко едно обстоятелство. Договорили сме, включително с производители на дронове, да организираме производство на високотехнологични такива в България. Възможност тотално да затворим небето и граници на страната. Всички тези мигранти, които нагло ходят в София, бият, насилват, крадат и правят каквото си искат, в рамките само на първите 2 седмици ще бъдат върнати обратно в държавите, от които те са пристигнали тук. Родните им държави. Но там им нарушавали правата, свободата. Като им ги нарушават, вземат автомат и тръгват да бъдат с престъпните диктатори и престъпните власти. Няма какво да правят България. Тези, които откажат, никакъв проблем. Помислили сме за това. Трудовите дружини ще строят безплатно заводи, фабрики, предприятия, заедно с родните политически марши, на които ще докажем престъпленията и ще ги изпратим в затвор, за да работят. Не да лежат и да се унодят ден и нощта, а да работят. Там двете прасета ще се гротят едно друго в кочната, докато старите пандюки ден и нощ си уважават. И Пеевски, и Борисов. Там тия компромати, които са брали, не вършат. Там парите няма значение. Там има значение кой е по-бърз, кой е по-силен и кой е по-психически издържлив. Така ще се обръчи. За всичко е помислено. Проведени са преговори. Хората са готови да пристигат, да творят, да се издават и да строят, за да превърнем България в една истински независима, истински суверенна и отново велика високотехнологична държава. За месеци да успеем да прескочим няколко техно етапа и да вземем достойно место сред лидерите на света в властта на високите технологии. За всичко е помислено. Никаква еврозона, истинските заплати, които заслужавате, отново почивни станции за народа, отново градини, детски училища и родилни помещения в всяко едно по-голямо село страна. Отново мандри, отново фурни, отново производство консервни фабрики, отново една самоизхранваща се и високотехнологична държава. Ще превърнем България в рай. Разбирате ли, всичко това е готово. Програмите са готови, преговорите са проведени, системата за действие е изградена, поради което ви казвам, всеки един от вас, особено български офицери,
и учени, които наистина искате да поведете народа с към светли бъдни и да ви осигурим възможността да ръководите хората във всяко едно село и град на България. Да ръководите хората и служите на този народ, сега, когато вече не се фага. Подгответе се, свържете се с щаба, за да може да ви предвидим местата. Тези от вас, които са изключително стойностни и способни отново да подготвят български офицери и сержанти във военните училища, военните училища ще започнат да работят Свет Калиш. Свет Калиш. Най-достойните от децата ви, вашите деца, няма значение какви дипломи, защото то сега в момента хубава диплома получава, то с който си плаща. Рядко някой, който е свестен. Всеки един от тях ще получи възможност да влезе в военните училища, в инженерните такива, да докаже с делата си, че заслужава да е там вътре. Без каквито и да е. Ще влезат, ще ги издържат. Но още първата година искаме да докажат, че заслужават да са там и да ги издържат. И ще го осигурим с кара. В България ще се извършват велики неща. Банките ще бъдат отново български. Застрахователните компании също. Народът ще работи, ще живее спокойно, знаейки, че никой няма да го изгони от работа. Че няма утре местния собственик да го изхвърли, да говори на малка заплата, осигурява на малка, реално да му прибира резултатите на труда и да го експлоатира. И когато дигне глас да се защитава правата, да го изхвърля на власт. Всичко това вече приключи. Поради което, ако искате да участвате и наистина всичко това се превърне в реалност, пред собствените очи, казах, не е нужно години. За 6 месеца ви няма може да познаете България. Така че гледате, участвате, виждате, не ви харесва, не става, казвате баста и се превръщайте с който си иска. Аз ви гарантирам, че ще се случи. Минал съм през страшни неща по целия свят и съм се научил да отговарям за думите си. България няма нужда от каквито и да е било партии. България няма нужда от партии, които се наричат прака демокрация. А всъщност целят много да е права. България има нужда от истинска власт на народа. На най-достойните сред достойните да бъдат начало. А ние ще свършим всичко, което е нужно. Казах, ако искате да изземем банковите сметки на тая банда криминални престъпници, да върнем парите обратно в страната, да ги пратим там, където е местото, помагайте, действайте и финансирайте това, което е нужно. Няма как, само за наша сметка, в момента каза се разработват програми за блокчейн технологии, за избори без възможност за каквато и да е било корупция, за каквито и да е било фалшификации. Просто всичко това го плащаме от джоба си. Ние сме единствените, които са преследвани 15 години от всяка една власт. Никога не сме получили каквито и да е било там грантове или пари от държавата. Или грантове от чужди държави. Всичко за наша собствена сметка. Един ден всички ви ще издигнете паметник на бойците ни, които години наред пазят границите и връщат обратно орите от незаконно нахлуващи през земята граница мигранти. Защото ако не бяха те, България до сега всички жени щяхте да ходите с шалвари и с шами, да ви биете, да ви изнасилват колкото искат. Наглите мигранти, които в момента злодействат в Западна Европа, ръгат с ножове, палят църкви, изнасилват по 10 на човека, дори малки деца и правят каквото си искат. Това не стана само заради Воинския съюз и Българското национално движение Шипка и те изключително почтени и стойностни мъже и жени, които са в строя и посветиха живота си на вас. На родените тук
на тази напоена с кръвта на родите ни свещената земя. Влизайте в строя, помагайте кой с каквото може. Чакам хиляди офицери и сержанти да се записвате, за да може да ръководите всички проекти, които са разработени и готови, всички програми. Във всеки един град, квартал и село на страна. Всички села, които в момента са безлюдни. Когато стартираме програмата си за решение на демографската криза, ще бъдат отново пълни с българи и деца, които играят до късно през нощта по улиците. И живеят щастливо, ще ядете само натурални продукти. Без хербициди, без пестициди, без ГМО, без отровни ваксини и лъжи лекарства. Ако искате това да се случи веднага, влизайте в строя на Воинския съюз. Адресът на щаба е писан в текста на това видео. Всеки, който има предложение, иска да помага с каквото и да е било, пишете на адреса на щаба, той е текста към това видео. И разпространявайте линка към телеграм канала на Воинския съюз сред всички свои приятели и познати и в българските групи и социалните мрежи, къде сте членове. Правете го 2 месеца и ще видите как хиляди българи ще се отворят очите, ще се просветят, обединят и ще бъдат спасени. А вие всички ще живеете в една отново велика, могъща, суверенна, неделима и високотехнологична родина, такава, за каквато дори никой от вас не е мечтал. Без каквито и да е било партии, без комунизми, демократизми, либерализми и всякакви други изми, като власт на народа, която ще бъде ръководена от вас и децата.